На 6 февруари 2013 г. клуб Руски театър с ръководител Патриция Ахчиева направи представителна изява в кинозалата на нашето училище. Разиграха се две комични постановки, които бяха изцяло на руски език. Присъстваха доста зрители, от които някои специални гости. Ирина Минева, която е председател на Руския клуб в Стара Загора, семейство Бюлейкови, които помогнаха за осъществяването на постановките. Всичко приключи с традиционна руска песен, изпълнена от Яна Бюлекова. Представителната изява на клуб Кукловодство с ръководител Галина Йорданова се проведе на 11 февруари 2013 г. Първата сценка беше работна мецана, приказка от наскоро починалата поетеса Леда Милева. Участниците изиграха постановката много добре с помощта на ръчно изработените си кукли. Втората сценка беше Лошата катеричка, а третата Дядовата ръкавичка. Представлението завърши с реч от ръководителя, последвана от силни аплодисменти. Клуб Естетиката в моя ден направи своята изява на 13 февруари 2013 г. Участниците представиха своите ръчно направени обици, брошки и килимчета, които се изработват изключително трудно и отнемат доста време. Следва репортаж от събитието. Здравей, може ли с няколко думи да ни разкажеш за вашата работа в клуба и какво правите? Нашият клуб се казва Естетиката в моя ден и в началото ние започнахме с изработката на шнурове, от които после правихме килимчета. Като всеки един шнур се прави по-отделно и устройството, на което е ролка за тоалетна хартия, много интересно. После ги зашиваме и това килимче може да си го използвате като обикновен килим или да го слагате на стол, може и като покривка за маса или на легло, нали, по ваше желание. Това тук са обици, нали, и това са брошки, които може да ги слагате на дрехите, като шапки, шалове, палта или където намерите за добре. Ето тук пак. Правят се с кор да ги шием, но някои са лепени с лепило. Сигурно е доста трудно и ви е отнело доста време да направите всичко това. Да, особено шнуровете доста бавно се правят. А пък за материал, от който са направени обиците и брошките е филц, който е много трудно да се работи. Особено ако трябва да се шие на него. Всички ли за първи път работите с такива материали или? Да, всички. И как ви беше от началото трудно или? Първоначално беше много странно, докато се научим да правим тези шнурове. Обаче с времето се научихме все пак. 4 килимчета успяхме да направим. Виждам, че сте свършили чудесна работа. Да, мерси. Като трябва да учиш вече тук някакси. Благодаря и до нови, нещо трябва да пожелаеш като на самия клуб. Какво ще втория срок да ни покажете какво друго ще се. Надявам се, че втория срок ще имате още повече успехи. Надявам се, че втория срок ще имате още повече изделия за показване. Благодаря ви много за отделеното време и за вашата презентация, може ли да кажа? И за вашата презентация. До нови срещи, да. На 14 февруари, денят на влюбените, нашето училище заедно с клуб Младежко звено "Подай ръка" направиха антиспин кампания. Раздаваха презервативи и брошури с цел предпазване. Там активно съдействаше и моят колега Александър Захариев. На 27 февруари гимназията чества денят против насилието в училище. 8 клас го отбелязаха, като всички бяха облечени с розови фланелки. Тази година 8 клас решихме да се включим в Световния ден против насилието и отбелязваме този ден, като всички сме с розови тениски. Историята започва преди няколко години, когато в Канада едно момче отива с розова тениска на училище и големите започват да му се подиграват и го прибиват. На следващия ден неговите съученици купуват 50 розови тениски и ги раздават в училище и така започва. На последната сряда от февруари се чества за Световен ден на насилието. Ние сме против тормоза в училище. След приключване на учебните занятия, в кинозалата се прожектира филмът "Клас", който беше изключително поучителен. И на 27 март от 14 или 2 часа да го кажа? 14 може да.
На 27 марта от 14 часа ще се прояви... Искаш ли да го кажа? Не, аз го кажа обаче. Мишо, виждаш ли ми се? Много спокойно. Това ли си? На 27 марта от 14 часа ще се проведе предварителен кастинг за ПГВМ Търси талант. Молим всички записали се да се явят. Здравейте! Някои от вас бяха свидетели на първото издание на ПГВМ Търси талант. Сега настъпи моментът за второто. И ако вие можете да пеете, танцувате, свирите, рисувате Или имате някакви други таланти? Участвайте! Head underwater, and you tell me to breathe easy for a while. The breathing gets harder, even